БСП внася вота на недоверие към кабинета на 17 януари без ДПС. Това е заяви в кулоарите на Народното събрание лидера на левицата Корнелия Нинова. Тя каза, че мотивите за това решение проистичат от принципни различия в позициите заради речта на почетния лидер на ДПС Ахмед Доган, в която той заяви, че трябва да се пази стабилността и че няма готова опозиционна сила, която да поеме управлението. Мотивите да направим това са, че ние имаме принципни различия след изказването на почетния председател на ДПС Ахмед Доган, което беше потвърдено и от депутати колеги от ДПС. Основно в две неща. Първото е тяхното мнение, че няма готова опозиционна сила, която да поеме управлението. Ние само преди 6-7 месеца се явявахме на избори с управленска програма, с намерение да спечелим избори и да управляваме. Второто е призива и към вас, медиите, към гражданското общество и към нас да се пази стабилността и сигурността на страната. Съгласни сме по принцип, че България има нужда от сигурност и стабилност, но за нас основният генератор на несигурност е правителството на Бойко Борисов. Йордан Цонев от ДПС заяви, че ще подкрепят вота на недоверие, но със свои мотиви и аргументи. Ние имаме решение по този въпрос и то много отдавна взето на нашия най-виш форум между две конференции на Националния съвет. Решението е не за един вот, а за вотове. И добре обосновано. Така че ние ще подкрепим вота, ще гласуваме против правителството. Разбира се обаче с нашите мотиви. С нашите аргументи и с нашите мотиви. Между Коледа и Нова година не бяхме потърсени, след Нова година също. Днес разбрахме, че БСП вчера на свой форум са взели решение да внесат вота сами и днес госпожа Нинова уведоми господин Карадея за това тяхно решение. Вие преценете това действие какво е. Темата на вота на недоверие ще е несправянето на правителството с борбата с корупцията.